терминота на 2007 година румънци и българи станаха граждани на Обединена Европа. Желязната завеса, бариерите и бодливата тел само за секунда останаха в миналото. Свободно движение на хора и стоки, на култури и приятелства. Какво по-добро от това? Река Дунав на 1 януари като че ли стана нашата междуградска водна магистрала, а Дунав мост просто една улица между два квартала на едно и също географско цяло. Едно младо семейство също видя възможности и перспективи. Румънецът Адриан и българката Анна доскоро са работили в Съединените щати. Днес обаче те са тук. Живеят и работят на двата бряга на река Дунав, заедно с европейското бебе Адриан младши. Как решихте да се върнете в Европа? Съединените щати като че ли не бяха подходящи за нас двамата. Ние имаме различно виждане за отношенията между хората, за начина на живот. Освен това, Ани забременя с сина ни и решихме, че Европа е доброто място за нас. Малкият Адриан на какъв език проговаря? Ами все още думичките, които казва, са интернационални, на всички езици звучат. Например? Ами мама, тати, баба и дядо, те са си, нали, на български, но за сега... Румънски какво казва? Ами, нищо за сега. Надяваме се да проговори, тъй като баща му му говори само на румънски. Се надяваме да проговори на румънски. Ти на какъв език му говориш? На български. А вие двамата помежду си как се разбирате? Ами, все още си говорим на английски, въпреки че и той разбира български и аз говоря румънски, но така сме се свикнали, пък и би било добре детето, ако може да научи английски също. Виждаш ли как е? Автобус превоз има ли? Няма. Ракетка на зареве! Един по един не се пласки. Двата града, Русе и Гюргево, побратимени още от времето на социализма, пуснаха безплатни автобуси за един ден. Желанието на съседите от двата бряга да се видят едни и други беше огромно. Ами никога не съм пътувала в друга държава и реших днеска да пътувам, да ознаменуваме влизането в Европейския съюз и заедно с Румъния, като ще влизаме двете държави, тъй като е и безплатно, и решихме да учим да се разходим. И така, пътуване, пазаруване, гледане, чак до късна вечер. Разкошна, украсена, годишна. А като препоръка нещо може ли да кажем? Бихме желали да има една редовна линия Русе и Гюргево и да пътуват Русе и Гюргево в двете посоки гражданите спокойно. Надявам се, че и българите са така щастливи като мен и ще пътуват често до Гюргево, без паспорти, само с лична карта. Да, с лична карта и с един куп формалности. Но в първите часове на еуфория още никой не мислеше за това. Хората се изправиха пред проблема едва когато потеглиха сами към границата, която уж не съществуваше вече. Местни и държавни такси. Чиновниците сигурно случайно бяха забравили да ги премахнат. Или не съвсем случайно. Екотакси, такса мост, тук 45 лей или 15 евро, там 6 евро, тук 12 лева, там пък още малко. Оказа се, че едно отиване и връщане до Румъния или до България излиза около 60 евро или 120 лева. И какво свободно движение на стоки и хора е това? Този въпрос още в първите дни на януари непрекъснато задаваха на граничните пунктове шофьори на леки автомобили и тирове. Напрежението стигна до там, че имаше дни, в които ситуацията се променеше с часове. След намесата на делегации, министри на румънското правителство и под натиска на медиите от двете страни, Общинския съвет на Гюргево свали местните такси. Почти веднага Общинския съвет в Русе също ги прати в историята. От двете страни на реката си остана единствено държавната такса с екзотичното име мост. И така до днес. През това време обаче съседите румънци опознаха и обикнаха Русе и региона, по-заможните и цяла България. Русенци бързо свикнаха с приятелската инвазия и отговориха подобаващо с чести пътувания до другия бряг на реката и до Букурещ. Много българи дори ежедневно започнаха да работят в Гюргево за по-високи заплати и да се прибират вечер. А търговците от големите вериги в Русе бяха най-доволни. Беше годината на голямото пазаруване. Има ли много румънски граждани в магазина? Пълно е. Защо? Какво купуват? Всичко, каквото им впадне. По-много ли? По-много, цели кошници. Какво пазаруват най-вече? Ами не съм бърнимани, те грабят от всичко по-много. Грабят? Да. В смисъл? Еми явно на тях им е много евтино тук.
Да ги видиш усмихнати на големи групи по местните ресторанти и това стана обичайна гледка. Персоналът на заведенеца също бързо свикна с румънците и то по един много приятен начин. Обикновено петък, събота и неделя на посещават много румънци. Откъде са? От Гюргево, от Букурещ, откъде? От всички краища на Румъния са обикновено. Правят ли големи сметки? Абсолютно. Перфектни са. Постепенно обаче пътуванията и от двете посоки се ограничиха до кръг от фирми и хора с по-големи финансови възможности. Оказва се, че не е по джоба на обикновения русенец или гюргевчанин да бъде европеец твърде често. В началото на 2008 година таксата мост от българска страна стана дори по-висока от румънската и достигна 8 евро. По решение на Министерския съвет я събира фонд Републиканска пътна инфраструктура. Същият онзи фонд, в който прокуратурата разследва хора за крупни финансови нарушения. Същият онзи негов пункт в Русе, от който на групи уволняваха корумпирани служители, ощетили с милиони държавния бюджет. Удоволствието да излезем от България сега ще ни струва 16 лева. Не всички пътуващи имат ясна представа защо се събира тази такса, но не са доволни. Солени ли ви се виждат таксите в момента? Да. Често ли излизахте преди? Преди? Какво имате предвид преди? Преди да се увеличат таксите. Да. Не съм спрял да излизам. Съм не излизам сега по-малко. Каква разлика отчитате? Значи според мен могат да го направят за хората, които излизат редовно, да има нещо като абонамент годишен. Мисля, че нормално ли е във вътрешна граница на Европейския съюз въобще да има такса? Нормално е да има такса за поддържане на тия съоръжения, но не е нормално тия съоръжения са в този вид. Няма в Европа такова нещо. Ако ги дигнат, ще е по-хубаво, де. По-ще настроя, повече ще пътуваме. А вие пътувате ли често? Да, всяка седмица. Ние сме транспортна фирма. Не ви ли се оскъпява всичко, което правите? Ами, оскъпява се, обаче аз съм един работник, то шефа плаща всичко и за той. Само след 5-6 минути сме в Гюргево. Чувството е не, че си в чужбина, а в съседен квартал, но и там мненията са същите. Според вас нормално ли е да има такса мост? Не, абсолютно не е нормално. Особено в Европейския съюз. Но трябва да проявим още малко търпение, докато влезем в Шенген. Тогава таксите ще паднат. Мислите ли, че тези такси мост са нормални? Да. Нормален са... Вероятно и двете общини, Русе и Гюргево, имат нужда от пари за поддръжка, за ремонти. Как ви се струват тези такси? Шосето е в ужасни дупки, а събират парите. Нашата половина на моста е ръждясала, вашата поне е боядисана. Трябва да се махне тази такса. Когато човек отива в чужбина, не му е приятно да му вземат пари за някакви такси. Нали и двете страни вече сме в Европейския съюз? А тази такса е някаква неприятна отживелица. Подобни неща някак все още ни разделят. Как мислите, България и Румъния сами ли трябва да разрешат този проблем или от Брюксел някой да ни нареди? Определено не. Сами трябва да го решим. Между нас. От румънска страна удоволствието да излезем от Румъния не струва 7 евро и 14 евроцента. И всички вече питат за какво отиват парите. Тези такси са много неприятно нещо, особено за състоянието, в което се намира мостът. Шосето е осеяно с дупки, трафикът е ужасен, пътищата наоколо също. Смятам, че за парите, които събират всеки ден, всичко тук трябваше да е много по-добре поддържано. Колко често пътувате откакто се роди Адриан? Ами почти всеки месец, тъй като родителите му също искат да виждат детето от време на време. И на тях им е по-трудно, защото и двамата са на работа, им е по-трудно да идват при нас. Всеки месец. Какво мисли за тези такси, които България и Румъния все още събират? Такса, мост, как ти звучи това? Е много ясно, че не ни е никак приятно, че трябва всеки месец по два пъти да ги плащаме, защото и в едната и в другата посока и отиване и връщане трябва да ги плащаме. Аз
лично аз мисля, че не би трябвало да има такава такса при положение, че нали, сме членки на Европейския съюз вече. Трябваше поне за хората от двата града, Русе и Гюргево, за тях да измислят нещо. Толкова хора има, които всеки ден трябва да пътуват по работа. Можеше поне те да не плащат. Дунав мост е една вътрешна граница. Да, точно така. Все едно да плащаме, като минаваме по пътя за София, да речем. От Русе за София да спрем и да платим там на булевард. Бабите и дядовците на Адриан младши са на двата бряга на Дунав. Всички те искат да прегърнат европейското внуче, независимо на кой език ще проговори първо. И като европейци, трябва ли да плащат за това? Тази река, която действително е граница и която по един или друг начин е разделяла двата града, сега вече е в условията на Европейския съюз, тя ги обединява. Още повече имаме една природна даденост, която свързва двата града и към нея, като прибавим и съществуващия Дунав мост, нещата са придобиват други измерения. Затова ние още от влизането на България и Румъния в общия европейски дом поставихме този въпрос, преминаването през Дунав мост наистина да бъде облегчено максимално. Вие бяхте свидетели в началото на 2007 година колко разговори се водиха за премахването на местните такси от страна на румънска страна. Когато успяхме заедно с всички, които желаяха това, да премахнем тези общински такси, останаха държавните такива. Естествено, че всички ние с нетърпение очаквахме тези такси постепенно да намалеят и в край на краища да изчезнат. Оказва се точно обратното. Вместо да намаляват и изчезват, те започват да се повишават. В същото време, в разговори с кмета на Гюргево, господин Леско, не веднъж сме поставили въпроса, и то от взаимен интерес, да направим обща градска линия с цена на билета, такава каквато струва в Русе. Естествено, че ако тези такси продължават да съществуват, няма как да се получи тази цена, за която всички ние искаме да бъде. И това ни накара няколко пъти да взимаме мерки от страна на по нашите възможности, разбира се, да се обръщаме и към правителството на Румъния, и към правителството на България. Последната среща вие бяхте свидетели с председателя на Народното събрание на Република България, господин Пирински, когато на румънска страна поставихме този въпрос и именно поставянето на въпроса за премахване на таксите на Дунав мост от двете страни на реката предизвика бурни овации от самите румънци. Естествено, че тези такси не са малки. Не са малки от страна на това, че те са разпределени по вид моторни превозни средства. Някъде тук ги имам, ако трябва да ви ги покажа, сигурно ги знаете, но не са никак малки. Значи, излиза някъде около 27-8... Близо 30 лева. Да. Да влезеш и да излезеш от България или от Румъния съответно? Мисля, че това е едно излишно натварване на всички тези хора, които по един или друг начин искат да посетят от България Румъния или пък от Румъния в България. Всички бяхме свидетели на този бурен разцвет на русинската икономика, когато паднаха местните такси, когато все още не бяха вдигнати допълнително държавните такси. И русинци бяха щастливи, че това се случва, както и румънците. Сега какви са настроенията в момента? Аз мисля, че настроенията не са негативни, напротив. Това добро взаимоотношение между двата града... Не, имах предвид, хората според вас това възпира ли много румънци да идват в Русе? Разбира се, че възпира не само румънци, които да идват в Русе, но и българи, не само от Русе, които искат да посетят Румъния. В край на краищата едно неколкократно пътуване в месеца става сериозна сума и това естествено, че пречи. Смятам, че вече в общия европейски дом, това, което беше наистина граница, вече е вътрешна граница. На други места, където сме ходили, всеки от нас е забелязал, че, например, от една Франция в Германия, даже не може да разбереш кога си преминал. И на много места е така. Мислим, че по същия начин трябва да се подходи и тук. И затова поставяме ребром този въпрос. В край на края, ще не като той да намери едно разумно решение от двете държави.
Имали ли сте контакти така по-пресни и някакъв конкретен отговор от българското правителство, защото всъщност Министерския съвет определя тези такси, дали да ги има или дали да паднат? Последната среща беше с наши народни представители, които също поеха ангажимента да работят и то усърдно по този въпрос за премахване на таксите на Дунав мост. И аз вярвам, че с общи усилия ще успеем най-после да премахнем тази все още съществуваща бариера между двете държави, най-вече между двата града Русе и Гюргево. Ако не успееш да уговориш интервю с кмета на Гюргево в кабинета му, най-лесно е да го откриеш в Русе. Това е проблем, който отдавна занимава и мен, и кмета на Русе Божидар Йотов. Ние се опитваме да използваме абсолютно всяка възможност да го поставяме пред отговорните институции. Това направихме и наскоро, когато председателят на вашия парламент беше в Румъния и се срещнахме в Гюргево. Йотов Божидар е радикат проблема. Вашият кмет много ясно постави проблема с таксата за Дунав мост. А това е последната такса, която остана. Това дразни хората на нашите две общини, защото така не можем да въведем градската автобусна линия Русе-Гюргево. Просто не можем да покрием разходите по такъв обществен транспорт с тази такса за моста. Правим непрекъснати опити. Скоро се уточнихме да изготвим един общ проект и да стигнем с него до Брюксел, да спрат да ни укоряват и другите страни от региона. Искаме да постигнем за българските и румънските граждани свободно движение в еврорегиона Русе-Гюргево, да го съживим, да усетим най-после нашето членство в Европейския съюз. Această intrare a noastră în comunitatea europeană. Nu, părerea mea este că vom găsi. Вярвам, че ще намерим начин. Сигурен съм, че сега през пролетта ще решим проблема. Pentru noi prin primăvara care vine. Миналата седмица при нас в Гюргево беше нашият министър-председател и аз пак поднових тази болна тема. Смятам, че сега е моментът да ни подкрепят и двата парламента. Да излезем с един общ проект. Това ще бъде достатъчно. Мен отдавна ме познават в Русе. Дори съм почетен гражданин на града. Наскоро и Божидар Йотов стана почетен гражданин на Гюргево. Ние всички вече се чувстваме като у дома си и на двата бряга на реката. Двамата кметове влизат заедно на концерт. В Русе започва международният фестивал Мартенски музикални дни. Те двамата кметове отдавна са написали своето домашно пред по-висшите институции. Аз разбирам, че част от смущенията, поне от българска страна, свързани с премахването им, е, че това би дало аргументи за подобни отмени по всички други гранични пунктове на България с съседни страни и на юг, и на запад и така нататък. И аз ще се постарая да се запозная по-детайлно с аргументацията, защо се отлага решението тук, защото ясно е, че ние имаме тук един друг случай на един еврорегион, който е формализиран, оформен, функционира и едва ли може да се приеме, че това е едно решение, което ще даде възможност да се аргументират и други подобни решения. Тук имаме ясен и недвусмислен интерес, както стана дума, първо от двете страни да се пътува достатъчно спокойно, както между две части от един съвместен район, така и връзката с Букурещ, с летището, което би било летище на Русе, международно. Чест ви прави и съм сигурен, че има и смисъл, но въпросът е това да стане достатъчно безпроблемно, без бариерата, за която спомена кмета господин Йотов. Така че продължавайте интереса, следете го, повдигайте въпроса. Медиите да следят въпроса, за да стане по-бързо.
Общините да го следят, следи го Брюксел, Народното събрание и то. Еврокомисарката Меглена Кунева изрича в Букурещ култовата фраза «Такса мост», в цяла Европа няма такова нещо. Българските евродепутати също активно работят по темата, а таксата мост си стои по 8 евро от двете страни, стабилна и непоклатима като самият мост. Остава да се чуе волята на двете правителства, защото решението на проблема вече е само в техните ръце. Друг е въпросът колко е законна тази такса. От правителството обаче ясен и конкретен отговор няма. Аз от няколко седмици много внимателно проучвам въпроса и за мен наличието на такса, под каквато и форма да бъде, на единствения мост между България и Румъния, е пряко нарушение на свободното придвижване на хора, стоки и услуги, пряко пречка за функционирането на единния европейски пазар между нашите две страни. За това именно зададох и въпрос на Европейската комисия, дали тя знае за наличието на тези такси, дали ги възприема като пречка за функционирането на европейския пазар и какво смята да направи за тяхното премахване, тъй като има и решение на Европейския съд в Люксембург, на базата на които съда не веднъж се е произнасял срещу всякакви такси, които пречат на функционирането на европейския пазар. Би трябвало на следващата сесия на Европейския парламент в Страсбург да излезе отговора на въпроса и вече в зависимост от отговора ще преценим следващите стъпки, които могат да бъдат предприети за решаването на този казус. А какви са следващите стъпки, които могат да бъдат предприети? Различни са. Пак ви казвам, зависят много от това, което комисията ще ни даде като отговор, но аз не изключвам и варианта за търсене на съдебно решение на казуса. От Европейския съд. Имайки предвид, разбира се, че ако се стигне до съд, това ще бъде много дълъг процес и сложен, за това колкото повече възможности използваме за премахването на тази пречка пред функционирането на вътрешния пазар извън съда, толкова по-добре. Асоциация Еврорегион Данубиус е учредена на 9 май 2002 година от областните управи на Русе и Гюргево. В нея членуват представители на местни и регионални власти от България и Румъния, неправителствени организации на териториите на префектура Гюргево и област Русе. Вече 6 години асоциацията работи за развитие на трансграничното сътрудничество между хората от двата бряга на река Дунав. За това време тя осъществила десетки проекти във всички области на обществено-политическия, социалния и културния живот на общия еврорегион. Факт е обаче, че тези хора бяха първите, които поставиха проблема за таксите и не са спирали да работят по него и досега. Само преди дни те излязоха с декларация. Днес, 28 март 2008 година, участниците в Общото събрание на Еврорегион Данубиус категорично се обявиха за премахване на гранична такса Дунав мост между България и Румъния. Недопустимо е съществуването на такава такса, особено след приемането на двете държави в Европейския съюз на 1 януари 2007 година, което предполага свобода на общуване и движение на хора и стоки. Битката кавички с таксите води началото си още от далечната 2003 година, когато асоциацията изрази позицията си в писмо до тогавашният министър на външните работи на Румъния Мирча Джоана и в многобройни срещи с представителите на местната и държавна власт в Руси, Гюргево и граничните служби. Призоваваме институциите, от които зависи отпадането на граничната такса, да направят необходимото, за да се засилят трансграничните контакти и се почувстваме истински пълноправни членове на Европейския съюз. Вече 6 години, за да вършат работата си, тези хора преминават Дунав мост стотици пъти в двете посоки и плащат такси всеки път. Никой не може да изчисли колко им е струвало това. По-важното е, че те остават абсолютно непримирими с пречките за свободно движение на стоки и хора между две европейски страни. Еврорегион Данубиус с какви механизми разполага, за да може да промени нещо в това отношение? Да убеждаваме двете отговорни институции, които занимават с тия такси, че те трябва да бъдат отменени, променени или усъвременени. И сега, тъй като таксите отново започнаха да се повишават, отново излязоха на дневен ред, защото обществеността се дразни от това. В тази история липсва един от главните герои – фонд Републиканска пътна инфраструктура. Именно той събира таксата и трябва да влага средствата в поддръжка на съоръжението. След официално писмо от нас, след молба за интервю, след цяла седмица телефонни разговори, интервю няма.
Цялата администрация на фонда след дълги съвещания произведе само един лист хартия. С него ни уведомява общо взето, че таксата е по съответен закон, наредба и член, че корупция няма и не може да има и че на Дунав мост през април предстоят големи ремонти. За какви суми, кой е изпълнителят, какви са сроковете, няма информация. Дали някой от тях, хората от фонда, като човек и българин, също се дразни от нарушеното си право на свободно движение на хора и стоки, няма отговор. Адриан е заченет в Америка, роден в България с майка българка и баща румънец. Той е връстник на еврочленството на България и Румъния и си е изцяло европеец. Адриан не разбира защо не може често да гушне и двете си баби. Сега проговаря първите си думички на три езика. Може би една от първите и на трите езика би била «До кога?».